Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли на канала Board the Game. Аз съм Ники. Продължаваме с серията от епизоди, посветени на най-гръмките футболни трансфери през лятото на 2022 година. Сърдечни благодарности за страхотния интерес към видеята за Ромело Лукако и за Арлин Холанд, който от вас не ги е гледал. Изобщо не е късно да го направи, с лекота може да ги открие на нашия канал. Уверявам ви, че си заслужава да им отделите вниманието си. В този епизод обаче се концентрираме върху новия нападател на Ливърпул, именно Дарвин Нуниес, за когото червените от Мърсисайд трябваше да платят сериозна сума от 75 милиона евро и да не забравяме, че тя може да нарасне до 85 милиона, дарени за 23-годишния уругваец, който е висок 187 см. Сериозни пари и предвид тях от Дарвин Нуниес, разбира се, се очакват грандиозни представяния с екипа на Ливърпул. Какъв е плана за действие около днешното видео? Три части, всяка от тях може да намерите по-отделно с директен линк в описанието на видеото. В първата са специално подбрания за този епизод. Гост-експерт, колегата, футболен, спортен коментатор Иван Огринов ще очертаем. Всички най-важни характеристики на играча Дарвин Нуниес. Ще поговорим за игровия му стил, за неговите умения, за любимите приеми. Мисля, че съставихме един изключително обширен и качествен футболен очерк. Изгледайте го, сигурен съм, че няма да съжалявате. Разговор е само около 15 минути. Във втората част отново тук пред бялата дъска ще ви споделя кои според мен са силните страни, чрез които Дарвин Нуниес ще пасне на Ливърпул. Третата част няма да бъде по-малко любопитна и в нея ще има много интересни неща. Става дума за слабости, минуси, проблеми, които Нуниес евентуално може да срещне при прехода си към Висшата лига. Но преди да започнем с изпълнение на плана, все пак да погледнем някои от цифрите в кариерата на Дарвин Нуниес. Ясно е, че след вкараните 32 гола през миналия сезон за Бенфика, в някои източници 34, но има две попадения в турнира Ирландски къп, той все пак е приятелска надпревара. След такова представяне 32 гола в 40 мача, 26 попадения, 28 мача от португалското първенство, чийто голмайстор стана Дарвин Нуниес. 6 гола в 10 мача от Шампионска лига, включително два във вратата на Ливърпул. След такива изяви мнозина побързаха да кажат, че той е новия бомбардировач от Уругвай, новия Суарес, новия Кавани и така нататък. Други казват, че той 100% ще бъде новата звезда на Ливърпул. Дали ще стане така, ще разберем в бъдещето, но към момента трудно можем да оспорваме подобни предвиждания, но пък защо не? Сигурно си има и хора, които се съмняват в неговите способности. Да не забравяме, че в първия си сезон като част от състава на Бенфика, Дарвин Нуниес още веднъж доказа, че може да бъде успешен в Европа. 5 гола в 7 мача от Лига Европа, вкара 13 попадения във всички турнири, а тези 12 асистенции в общо 41 мача бяха плод на това, че често от удобни позиции той се опасяваше да стреля, предпочиташе да подава, нямаше нужната увереност да завършва, за разлика от следващия му сезон, но пък и така той показа, че може да бъде изобретател, плеймейкър, а не само консуматор. Но за мен най-важни са цифрите тук, в долната половина на дъската. Забележете първите две трансферни суми в кариерата на Дарвин Нуниес. Той е юноша на уругвайски Пенейрол с доста тежко детство, в даден момент на 17 годишна възраст е бил готов да се откаже от футбола, но все пак е продължил, за това ще стане дума в третата част, там ще ви разкажа по-обширно. Като юноша на Пенейрол, той записва в 22 мача за първия отбор едва 4 гола. Ще кажете, нищо чак толкова впечатляващо, има латиноамериканци, които вкарват по 50 гола в 50 мача. Така е, но предвид, че Омерия се появява през лято на 2019 година, говорим за скромен испански клуб, не за някой от грандовете, и плаща над 15 милиона евро за 4 гола в 22 мача, това сигурно сте показател, доказателство за таланта на Дарвин Нуниес. Това е сума, която се плаща за натуралния талант. И Омерия го задържа само един сезон, а именно тогава през 2019-та, след този трансфер в Уругвай започват да говорят, че това е новия Кавани, а Луис Суарес още тогава е сигнализирал на Барселона за това, че е казал: аз имам много години в футбола, мога да ви кажа, че това е един страхотен талант, той е мой сънародник, трябва да му обърнете внимание, но Барселона така и не го привлича и вероятно сега каталунците да служават, но вероятно тогава чисто финансово не са имали възможност да го направят. И след страхотен сезон за Омерия с 16 гола в 32 мача от Ла Лига до второто ниво на испански футбол през сезон 2019-2020, Бенфика вдига телефона, обажда се, забелязва също таланта на Нуниес и дава 24 милиона евро. Той е рекордна покупка в историята на Орлите от Лисабон. И след първите си мачове много хора казват: леле, този е тотален провал, пари на вятъра и така нататък, но виждате, в следващите два сезона Дарвин Нуниес доказа, че Бенфика определено е имал защо да плати 24 милиона евро. Още тогава Жорже Жезус казва, че след няколко години тези 24 милиона ще ви се видят много малко. И предвид тези първи две трансферни суми, за мен те са доказателство, че говорим за един страхотен футболист. Няма как сега Ливърпул да не плати толкова голяма сума, просто е напълно нормално, макар че сигурен съм, за мнозина тя изглежда прекалено висока. И сега е време за първата част, разговора с Иван Огринов, за да разберете по-детайлно дали Дарвин Нуниес е просто голмайстор или много повече от такъв.
Ванка, първо супер много ти благодаря, че откликна на позива ми да си говорим за Дарвин Нунес и за футбол основно. Много ти благодаря, че разбира си се. В канала Board the Game. Казах ти го и в нашия предварителен разговор, но нека и нашите приятели знаят, че супер много исках с теб да направим епизода за Дарвин Нунес в голяма степен, защото не е тайна за никого, но и да кажем на нашите зрители, че ти си човек, който буквално през миналия сезон в португалско първенство му изкоментирал може би всеки гол, тъй като ти, освен че коментираше мачове от португалското първенство, правеше обзорните предавания за телевизия Ринг и дец казва минус 1-2 гола да си пропуснал, да не си му коментирал, но си го гледал супер много, имаш страхотен поглед, обширна база данни за Дарвин Нунес, защото аз ти казах и преди малко, че реално какво прави един нормален фен, дори в случая феновете на Ливърпул, надали всеки от тях е гледал Дарвин Нунес в много мачове, особено в португалското първенство. И когато са видяли, че трансфера на път се случи, те са проверили в интернет, видели са компилации с голове и си казали, не, този разцепва да се разцепва от вкарване на голове, но не всичко в футбола е гол, шут и пас в крайна сметка. И на мен ми се иска, и това е целта на Board the Game, да дадем различна гледна точка, да очертаем всъщност за хората какъв футболист е Дарвин Нунес. Ясно, че вкарва голова, видяхме го това, но на теб, ако генерално е така да се зададе въпрос, какво ти е мнението за Дарвин Нунес, гледайки го, защото все пак той направи един супер сезон сега в Бенфика или година и половина имаше страхотни изяви? Безспорно направи един супер сезон и това беше втория му сезон в Бенфика, след като преди това имаше един в Алмария, когато отива от отборът, който се е формирал в Уругвай Пеньярол. И впоследствие в Амария, където става голмайстор заедно с неговия сънародник Кристиан Стоани, още един нападател, който така добре познаваме. Впоследствие първия сезон в Бенфика, който е така, може да се каже, адаптивен за него и от гледна точка и на статистика, което е съвсем нормално в крайна сметка, тъй като все пак идва от друго първенство, макар и близко като менталитет, чисто като културни така предпоставки. Испания и Португалия знаем, че са в общи линии има доста голяма близост в менталитета, в начина на живота в тези страни, но все пак това е първият му сезон, в който, ако трябва да прибегнем и до статистиката, той тогава завършва с 6 гола и също така и 10 асистенции, когато на практика загатва за това, което могат да очакват привържениците на Бенфика. И последствие вече през втория си сезон можем да кажем, че наистина разгърна така пълния си потенциал, имайки предвид, че той още в така една страхотна възраст. Сега млад стар, значи това определение е малко относително, зависи вече от гледната точка, но все пак той е на 23 години, които навърши миналата седмица. И мисля, че най-добрите му години в футбол, особено след като направи толкова на тази възраст, този скок от Бенфика в Ливърпул, мисля, че най-добрите му години те първа предстоят. Наистина, както и ти спомена, страхотен сезон направи в Бенфика, не само в първенството, както в Шампионската лига също така. Стана голмайстор в първенството, естествено, което трябва да отбележим за привържениците, които наблюдават твоя канал. И също така в Шампионската лига, между другото, днес открих с интерес, че той е задминал едно постижение на Нуно Гомеш от края на миналото хилядолетие. Ей, Нуно Гомеш. Да, точно така, легенда. Футболът Португалия, европейския, можем да кажем. Нуно Гомеш в един сезон в 98-99 е завършил с 5 попадения, докато сега този сезон Дарвин Нунес с фланелката на Бенфика отбеляза 6 в Шампионската лига. И по този начин той подобри този рекорд на Нуно Гомеш. Иначе, ако трябва като чисто футболни характеристики, това, което на мен, разбира се, като не специалист, ми е направило впечатление, но все пак, както и ти спомена, коментираме доста мачовете. Гледаме много, да. Ние да, не говорим, че сме най-големите експерти, да, специалисти, но просто да, гледаме много и ти си гледал всичко от Дарвин Нунес. Да, в общи линии най-интересните моменти са ни минали така през главите. И това, което мога да кажа, че е един доста комплексен нападател. Ако трябва да започнем от нещо, което е, бих казал, типично за уругвайските футболисти, нещо, което сме виждали преди това в един играч, например, като Диего Форлан. Последствие, да, много сравнения имаше дори с това. Да, имаше много сравнения и дори Форлан тогава се изказа така благоприятно за евентуален негов трансфер в Манчестър Юнайтед, когато още се говореше. Да, ама не стана банка, стана, да ти кажа. И на мен не ми е много приятно, ама това е положението. Едните играят Шампионска лига, другите не. Ами така е, да, за съжаление, Манчестър Юнайтед малко повече на името кара, но това са това е другите, последните години, да. Но още тогава се коментираше, че евентуално може да отиде в Юнайтед, не стана, но Форлан тогава и той си изказа така много ласкаво за Дарвин Нунес, предичайки му бляскаво бъдеще. Също така можем да споменем и, например, Луис Суарес, като един от изтъкнатите уругвайски нападатели в последните години. Стоани, за който стана дума. И това нещо, което тези футболисти ги обединява, е именно тази борбеност, този характер, който поне на мен и в Дарвин Нунес ми е направил впечатление.
той не е от футболистите, които типичните консуматори, дори напротив, макар че тук, ако трябва да поразширим малко вече функциите на така съвременния футболист, не само на нападателя, и нещо, което го наблюдавам поне аз и в други спортове, например като баскетбола, е, че всеки, който колкото по-комплексен е вече, толкова по-добре за него. Ако трябва да се говори, например, ако направим едно сравнение с футболист от преди 10-15 години, което е наистина дълъг период от време, но ако видиш един футболист с структурата на Дарвин Нунес, така висок, здрав физически, ти ще си кажеш, например, това е един типичен таран, какъвто беше, да кажем, Фернандо Йорента, сега ми идва на пръв поглед, разбира се. Да, точно таран, да. Точно таран, да. Точно си е таран. Докато Дарвин Нунес е далеч по-раздвижения нападател, вече може би предпоставките и условията в съвременния футбол най-вече го изискват. Да, то го изискват. Точно така, да. Затова става дума, просто играта много се развива, самия футболист вече развива качествата си и мисля, че всеки е наясно точно с това, че колкото по мултифункционален, ако трябва да използваме тази дума, е толкова по-добре и за него. Гледах, има доста разнопосочни мнения и в социалните мрежи. Виждам някои хора, които казват, тези пари, които са дадени за него, са прекалено много. Какво пък толкова направил? Има един за момента супер силен сезон. Но от друга страна, точно това, което казваш, това е моето мнение, но в случая сме тук, за да ни кажеш ти. Но всъщност Дарвин Нунес не само, че вкарва голове, но той има още много други неща в играта си. Аз съм го виждал да прави и супер подавания, дори да бъде и като плеймейкър. Точно това е, наистина прави супер подавания. Стана дума, че още първият сезон направи 10 асистенции. Този миналия сега не съм сигурен точно колко са, но наистина и там имаше доста завършващи подавания. И това, което е също характерно за него, то отнема доста вниманието на съперниците. Просто от този тип футболисти, които винаги трябва да бъдеш на штрек. И останалия ситуация един на един, той най-веднъж го е показал, че лесно преодолява. Който и да е. Тоест има и техниката да се справя и един. Точно на един. Така, да. И един на един. Такива футболисти са супер ценни в модерния футбол, тъй като по едно време поизчезнаха. Ами поизчезнаха, да, и особено нападателите, които, както споменахме с неговите характеристики, висок, здрав, значи априори той е малко по-немобилен в сравнение с по-низките, по-техничните футболисти, което е нормално. Но вече с хора като него, като Ерлин Холанд, между двамата също текат непрекъснати. То сега ще има директно съревнование. Ще има директно съревнование, точно така. И първата асоциация, между другото, когато така започнах по-осезаемо да наблюдавам неговата игра, беше точно с Ерлин Холанд, тъй като открива много сходни качества и, между другото, нещо, което е, може би, не е чак толкова забележимо в мачовете на Бенфика, ако хората така са следили по-често, тъй като повечето от отборите срещу, които играе Бенфика, те играят малко по-затворено и не остава чак толкова просто, което е нормално. Но когато му се остави малко повече пространство, той е със същата дълга крачка и със същото ускорение, така че аз мисля, че привържениците на Ливърпул до определено ще имат какво да наблюдават. Да, аз искам да убедим по-голяма част от тях, че той всъщност дори към момента като характеристики би паснал доста добре на играта на Мърсисайдци при Юрген Клоп, защото сега ти ще кажеш, ма той не е от централните нападатели, поне за мен, които атакуват само централно. Той точно така, да. Той се движи, получава топката на скорост и по крилата. Да. Определено е така, много раздвижен нападател, не е типичният забит в предни позиции футболист, който е единствено консуматор и просто футбола вече не е точно такъв и неговите качества, аз мисля, че напълно отговарят и на условията, в които си играе английската висша лига. Може би едно нещо, между другото, тъй като ти... Да кажем и минуси, ако има, нали? И това е много важно. Точно за това ще я спомена. То не е точно минус, а просто нещо, върху което може би трябва да гради и да работи, тъй като днес, когато с теб се разбирахме, и аз реших да си поприпълна така от тези компилации, които има в YouTube, някои негови изяви. И попаднах на среща с Ливърпул, в който той игра много силно, отбеляза. Макар че единия гол беше, както знаем, с така грешка, досадна грешка, да, мина топката между краката на защитника, както не беше от най-трудните голове с две думи. Така ли, но го е търсил преди всичко. Точно така, да. Там е бил, както казах. Абсолютно, нападателите си ги бъдат всичките голове. Точно така. Направи фрещерена ситуация, в която той беше един на един с така по-здрав, не се сещам в момента точно кой беше, но беше така по-здрав сравнение с него футболист. Тръгна да го надбягва, но буквално бутна топката и тръгна да я гони. Впоследствие защитника, който беше срещу него, гардира го твърдо, но в рамките на правилата, както се играе в Англия, както знаем, това е и дори напълно нормално, абсолютно точно така. Това е чисто защитно действие. Чисто защитно действие, при което Дарвин Нунес спадна на тревата, започва да гледа съдията, искаше фал, но трябва да му е ясно, че от тук нататък го чакат всеки ден, всяка седмица по-точно казвам, всеки матч. Пък и може би все пак това е типично за играчи, които идват от Португалия, от Испания, там свикнали контакта често да бъде свирен като нарушение, докато в Англия нещата. Може би го има и това, и особено така, когато си вече малко по-голямо, има както
който е той. Знаеш, че съдиите така имат и известен респект, мисля, не само дори в футбол, ако трябва пак да направим едно сравнение, в баскетбола също го има. И може и за това да са предизвикани тези негови реакции, но като цяло трябва, мисля, там да гради, защото в Англия има доста здрави момчета и няма го остатъчно. Трябва физически, да. Примерно и сравнение с Холанд, ще трябва физически да го настигне при всички положения. Да очакват ли феновете на Ливърпул агресивна преса от него? Точно това е другото. Той е много работоспособен в защита. Това е също нещо, което прави впечатление. Не от типа играчи, които, така, да не казваме мързеливите, като е силна дума, но все пак не се влага чак толкова. Знаем, че има такива играчи. Не се влага чак толкова в защита, разчитайки на това, че... Особено нападатели са сигурни. Точно така, може да изберим много. Точно така, но определено от хората, които се стараят, не се крият, както се казва. И на мен това също ми е правило така доста добро впечатление в неговото представане. Като цяло мога да кажа, че е един комплексен състезател. Мисля, че само хубави неща могат да очакват от него привържениците на Ливърпул. Общо взето вече към края на разговора, но ще хвърля директно в размисъл. Аз си мислех, си говорих с познати, че аз си мисля, че Нунес по някакъв начин ми напомня на Роберто Фирмино и спрямо това, което съм виждал от него като поемане на топката с гръб към вратата, връщане в централната зона и след това разпределяне на топката пасове, защото не говорим само за дълги подавания или асистенции, говорим и за някои къси подавания, които може да прави в средата на терена. Мен ми изглежда дори като по-добра версия на Фирмино, че може да се превърне за Ливърпул. И това го казва човек, който не е фен на Ливърпул, само да уточня. Да, ами ще има конкуренция между двамата, зависи вече Юрген Клоп какво ще избере, може да залага и на двамата заедно. Това предстои вече да го видим, тъй като няма как да сме с неговата глава. Да, но при всички положения днес четах и едно изказване на Мохамед Салах, който знам, че преподписа. Да, преподписа. Да, за страхотни вече финансови измерения. Да, но... те си загубиха, ама не и трябваше поне един от двамата да остане. Поне един от двамата да остане, плюс Дарвин Нунес. И той точно това каза, че с идването на Дарвин Нунес, определено е много щастлив от самото идване. И че се надява Дарвин Нунес да вкара така доста голове за Ливърпул, както го е правил Мане. Така че те първа предстои да разберем. Да, атаката на Ливърпул се променя и сега няма как веднага да не прехвърля темата, че Луис Диас играе вече в Ливърпул, имат Диого Жота, т.е. сега Дарвин Нунес са момчета, които са минали през португалското първенство. Да. Налага се такава тенденция, винаги от Португалия са идвали страхотни атакуващи играчи, но в случая някакси наистина там се изграждат отлични нападатели, които вижда се и че има достатъчно много менеджери, които могат да шлифоват след това. Определено, да. Определено е така. Луис Диас, той напусна Португалия в момент, в който наистина беше страхотен момент. Тогава и дори беше топ реализатор на първенството. И аз мисля, че само за половин сезон той остана някъде трети-четвърти в португалското първенство с 14 или 16 гола беше. Да. Определено мога да кажа, че се вписа в някои от мачовете, което е съвсем нормално. Влизаше като резерва тогава, лека-лека копа, явно се така стремеше да го адаптира към отбора, но видяхме и някои много силни представяния. Абе, доста добре се вписа като за половин година. Като за половин година наистина много игра фантастично. И всъщност това може ли да е пример, да е шаблон и да стъпим на това и да кажем, че ето ви довод, защо Дарвин Нунес също като Луис Диас, нищо идва от Португалия, отива в Англия, може да бъде успешен във Висшата лига. Right away, както казват англичаните, веднага, от началото. Определено, играч като Луис Диас, как може да се каже, проправя пътя един вид за този тип футболисти. Сега да видим Дарвин Нунес, тъй като в крайна сметка всичко е индивидуално. Луис Диас добре пасна, никой нищо не може да каже. Просто той е малко по-различен тип, естествено, в сравнение с Дарвин Нунес, по-скоро е флангови играч. Да, докато Дарвин Нунес, докато за Луис Диас, например, ако трябва да направим така едно сравнение, от него не се чака гол всеки матч, както се казва. При него се положения. Да, точно така, положения, пробиви, центрирания и разбира се головете, но те са по-скоро на втори план при него, тъй като все пак е по-далеч от вратата. Докато от Дарвин Нунес се чакат наистина попадения. Ако не започва да ги бележи така в най-кратък период, ще има и критики, което в Англия е съвсем нормално. Видяхме какво стана миналата година с Хари Кейн, който беше в една така голова суша в началото на сезона и имаше доста критики. Всеки минава през такива периода. Тогава може би периода при него беше, че много се говореше за Хари Кейн. Има едни месеци в началото на сезона, дето всички го знаем, че винаги головете са по-малко. Може и така, да, но да, но и критиките към него пък стават повече, когато се головете са по-малко. Искам и да не забравим и да затворим с това темата и да приключим разговора. Две неща, играта с глава и акробатиката на Дарвин Нунес. За мен също, кажи ми ти, за теб дали те са отличаващи си, тъй като за мен беше впечатляващ, че този човек може и с глава да играе. Определено, точно аз пропуснах да спомена преди това, играта с глава е едно от характерните неща също за него, което
е като добавка за тази комплексност, за която говорихме. И това е нещо, бих казал, типично за уругвайските футболисти. Виждаме и Кавани какво прави, и Стоани, дори когато споменахме в началото, макар че той не е чак от най-известните, но все пак бих казал доста добър нападател. Абсолютно е. Сме го наблюдавали. Много хора са гледали. Да, доста грамове са страдали от него. Да, точно така е. И определено пласирането, търсенето на позиция в наказателното поле и играта с глава са също отличителни качества за Дарвин Нунес. И вече ми е интересно да се види как точно ще използва това в Англия, тъй като знаем, че както вече стана дума, там са високи, здрави момчета, при центриранията не се шегуват. И ще бъде много интересно да видим там как ще се справи, тъй като добър е наистина, но и там не са никак лоши защитниците, които ще бъдат срещу него. На какво Меси? Ще бъде ли успешен? Мисля, че да. Мисля, че ще бъде успешен, тъй като ще има и много силни съотборници. В такъв стил ми се струва, че този сезон би трябвало да пасне. Би трябвало да пасне, да, тъй като има кой да му дава топката. Наистина страхотен отбор е Ливърпул. Показа го последните години. Страхотен треньор, както и така повечето почитатели на футбола, не само дори на Ливърпул, определят Юрген Клоп. Така че аз мисля, че има всички данни да пасне, още повече най-вече на базата на неговите личности и качества. Все пак Ливърпул са го следили доста време и те няма да го вземат след един-два силни мача в Бенфика. Фанка, много ти благодаря. Разбира се, Ники, и аз благодаря. Беше супер удоволствие. Пак ще си говорим не само за португалски футболисти и за други, а ние сега се връщаме в нашото обширно, разбира се, в кавички, студио пред дъската. Мисля, че Иван Огоринов перфектно ви описа, що за играч е Дарвин Нунес. Във втората част на видеото аз по-скоро ще направя обобщение на нашия разговор с него и все пак ще прибавя нещо от себе си. Признавам ви, че аз изключително лесно си представям как Дарвин Нунес ще се впише в играта на Ливърпул. Защо? Доста опорни точки имам тук, но най-вече защото той разполага с енергия, хъс, желание и динамика, които са идентични с това, което виждаме от Ливърпул под ръководството на Юрген Клоп, със своята непримиримост, с невероятен си ентусиазъм, с неизчерпаемите сили, постоянно горене на топката и търсене на ситуациите. Дарвин Нунес изглежда наистина като човек, който би трябвало много лесно да разбере какво трябва да прави на терена с екипа на Мърсисайдци. Обръщам ви внимание на неговите подавания, на движението. Това са все неща, за които стана дума в разговора с Иван Огоринов, на футболната му интелигентност, на отличната способност да взема точните решения в завършващата фаза на атаката, без значение дали той трябва да бъде изведен на позиция, от която да отправи завършващ удар и евентуално да реализира или съответно да изведе съотборник в такова положение. Тук съм начертал една много скромна схема, извинете ме за това, но просто исках да ви кажа, че Дарвин Нунес по подобие на Роберто Фирмино по страхотен начин се справя, когато трябва да се върне към средата на терена, да получи топката, да увлече някой от централните защитници. Знаем пък такива ситуации колко добри са. В случая това ще трябва да бъде, да кажем, Салах и Луис Диас или Диого Жота, защо не и самия Фирмино да бъде на терена заедно с Дарвин Нунес, колко добри са в тези диагонални спринтове без топка, зад гърба на увлечения централен бранител, там да се потърси подаване, излизане на голова ситуация. По този начин, с такива диагонални спринтове пък се събират и крайните бранители навътре, тогава пък страхотните бекове на Ливърпул излизат със своята роля по крилата, правят фантастични си включвания и асистенции. Изобщо Дарвин Нунес може именно и с подаванията, с разбирането си за играта да бъде супер полезен на Мърсисайдци, да не забравяме неговата фантастична скорост. Иван Огоринов ви говори по тази тема също. Предизвикването на ситуацията, Нунес не е човек, който ще седи и ще чака топката и когато нещата не вървят, няма да опита да направи нещо, напротив. Той има много остри, много резки спринтове, страхотна смяна на посоката с и без топка, обърнете внимание също. Понякога прави залъгващи движения без топка, тръгва в една посока, веднага сменя, оставя защитника някъде зад себе си и се открива. Много е непримирима неговата преса, в това отношение също ще бъде поне за мен супер полезен на Ливърпул. От тази страна съм написал влизанията зад защитата, защото това е директната връзка между тази скромна схемичка и тази опорна точка, тъй като пък когато бековете на Ливърпул напреднат и са готови да центрират със своите остри подавания, Дарвин Нунес често може да изкача на първа града зад съперниковата отбрана и там да се възползва от перфектни пасове. Продължаваме с неговите зрелищни удари, умее ги и с двата крака, както и да завършва супер прецизно и с двата крака. Виждал съм го направи изключително точни стрели с десни и с левия. Много акробатичен, не се страхува да опитва такива зрелищни удари, което е най-важно, дори когато не успява, защото докато не опитваш да вкарваш такива голове, няма как в нито един момент да отбележиш някакви феноменални попадения. Играта по крилата също е негово много силно оръжие, т.е. Ливърпул получава 2 в 1, хем централен нападател, хем човек, който може да играе по крилата, най-вече вляво до сега се е подвизал, както в Бенфика, така и в уругвайския национален отбор, но именно с някои от нещата, които вече описахме, скоростта, техниката,
той може и по крилата да бъде успешен и изобщо така да направи още по-непредвидима за съперниците ротацията в атаката на Ливърпул. И в крайна сметка, какво друго по-точно доказателство ни е нужно за това, че Нунес може да се впише в състава на Юрген Клоп и в игровия стил, предвид, че точно срещу Ливърпул той показа своите качества, дори част от класта си, отбелязвайки две попадения и то на ниво Шампионска лига. Това са нещата, които мислят, че ще бъдат от полза на Дарвин Нунес в състава на Ливърпул, които с лекота той може да пренесе и от предишни си престой в Бенфика, от собствените си умения в играта на Мърсисайдци, но сега да погледнем и някои слабости. За да спазим правилото за покриване на всички гледни точки, което вярвам, че на канал Board Game изпълняваме във всяко наше видео, трябва, разбира се, да обърнем внимание и на това какви са слабостите на Дарвин Нунес, какви проблеми може да има с прехода си към висшата лига, към състава на Ливърпул, изобщо какво за него може да се обърка в следващите месеци, в следващия сезон. Вече Ивано Гримов ви спомена за мускулатурата, че там трябва да се търси подобрение, за да е адекватна физическата му подготовка и мускулната маса за нивото на висшата лига, но за радост на Дарвин Нунес той разполага с цялата лятна подготовка да работи с фитнес треньорите на Ливърпул. Не вярвам, че това отношение ще има сериозен проблем. Нещо много важно, на което виждам, че особено в България в публикациите не се обръща огромно внимание. Вярвам, че в форума на Ливърпул сред най-страстните фенове на Мърсисайдци това се коментира, но Дарвин Нунес още на 17 години има една много тежка контузия. Става дума за скъсани кръстни връзки на коляното. Това се случва преди 6 години, от тогава не е имал друг сериозен проблем, което все пак е положителен знак. Но много специалисти казват, че когато в толкова ранна възраст, когато все още костната ти система се развива, физиката ти укрепва и също се развива, получавайки такава тежка контузия, тя може в бъдеще дори след 10 години да бъде проблем. Но за момента за радост Дарвин Нунес няма такива проблеми. Но все пак набързо ви разкажа каква е историята. Къса кръстни връзки по това време и той и по-големия му брат са в академията, юноши на Пеньярол. Именно предвид тежката травма, Дарвин Нунес казва: аз искам да се откажа, за да помагам на родителите си, тъй като и двамата с брат му идват от изключително бедно рогвайско семейство. За да може то да оцелее, се е налагал един от двамата да се откаже. Предвид контузията, Дарвин Нунес искал да бъде този човек, който спира с футбола. Тогава обаче брат му казва: не, предвид, че те те считат за супер талант, аз ще жертвам своята кариера, ще се откажа, ще работя, ще помагам на семейството, но ти ще продължиш да се бориш. И Дарвин Нунес го прави, претърпява няколко операции за възстановяване на кръстната връзка, дерзае, мъчи се, много му е тежко, но виждате, че всички тези усилия дават резултат едва 6 години по-късно. Но нека имаме предвид тази контузия. Темпо на игра за пълни 90 минути и това, което ще срещне в висшата лига, и то в огромно количество тежки мачове, защото не говорим само за висша лига, Шампионска лига, през 3-4 дни, купа на футболната асоциация, купа на лигата на Англия. Това на Дарвин Нунес не му се случва до момента. В Бенфика има много мачове, в които той играе само 60 минути, тъй като двубой е спечелен още в 300, в 400. Рядко е попадал най-вече, може би, в големите португалски дебита, в такива мачове, в които 90 минути се играе с изключително висока скорост, динамика, интензитет, агресия от страна на съперника и така нататък. Мисля, че в първия сезон той може да има проблеми определено сериозни в това отношение, каквато и да е физическата му подготовка. Просто буквално съзнанието ти не е свикнало на толкова зрелищни и динамични действия в рамките на целия матч. Медийният натиск е ясно, че в Англия винаги е фактор, много по-сериозен, отколкото в Португалия. Затова следва да си зададем въпроса дали Дарвин Нунес разполага с нужната психологическа устойчивост, но мисля, че отговора е положителен предвид случилото му се на 17, в много ранна възраст, въпреки това виждаме, че той успява. Но за мен е интересно как ще се справи с сравненията с Арлин Холанд, особено след първите 3 месеца. Холанд има 10 гола повече, да кажем, и много хора ще казват: ами той Холанд трябва дори струва по-малко пари от Нунес като трансфер на сума, и ето че уругвайца бележи много по-малко. Но да видим дали изобщо така се развият нещата, може да стане и точно обратното. Баланс между техника и физическа игра винаги трябва да намират техничните футболисти, които идват от португалското първенство в висшата лига. Знаем го това. Да, Дарвин Нунес работи страхотно с топката в краката си, финтове, техника, елегантен е, но ще трябва да балансира с физическата игра, защото знам, че във висшата лига само с техника определено не става. И накрая вече стана дума за това в началото на видеото. В първия си сезон като част състава на Бенфика много често подава, вместо да стреля, въпреки че се намира на удобни позиции. Интересно да видим дали сега в началото на сезон ще предпочита подава на Салах и напротив ще покаже, че той вече е един завършен голмайстор и умее директно да праща топката във вратата, без да го интересува колко големи звезди има около него, и опитвайки да се докаже и да покаже какво умее на феновете на Ливърпул. Не мисля, че езиковата бариера ще му е някакъв сериозен проблем, тъй като има цяло лято да учи английски, да учи нов език, за разлика от много български футболисти, които не го правят, когато ги чака трансфер в чужбина, то тези на това ниво отделят достатъчно внимание и на езиковите си способности, за да могат да се впишат в един състав. Тук приключва видеото за Дарвин Нунес, сега е ваш ред.
да ни кажете вашите очаквания, дали той ще бъде успешен в Ливърпул или след една година Юрген Клоп ще се чуди къде да го отдава под найем или да го продава, колко гола ще вкара във всички турнири през сезон 2022-2023 за мърсисайдци, Дарвин Нунес изобщо, каквото мнение имате за селекцията на Ливърпул, за променената атака, за кариерата на Дарвин Нунес, очакваме го в коментарите, с радост ще го прочетем и ще ви отговорим, за да си направим една отлична дискусия, както всеки път. Ако видеото ви е харесало, знаете как да го оцените. Ако сте наши абонати, благодарим ви страшно много. Ще благодарим и на всички тези, които ще станат такива след това видео. Ако пък видеото ви е харесало страшно много, разбира се, може да го споделите с близки приятели, така също ще ни помогнете страшно много. Приключвам с приказките. Чао и до следващия път на Board the Game.